Искам да пожелая на всички привърженици на Бюро весели празници, да са здрави и да благодаря за подкрепата във всеки един матч. До година сме пак заедно всичките на стадиона и да ги зарадваме с повече победи. Je souhaite de joyeuses fêtes pour tous les fans de Béroé et une nouvelle année, une bonne année à tout le monde. Voilà. Благодаря ви за подкрепата през цялата година. Весели празници! Ви благодарам за подкрепата. Срекна нова година и весели празници! Благодаря ви, че бяхме заедно. Пожелавам ви весели празници. Бъдете здрави! Благодаря ви, че бяхме заедно през тази 2014-та. Радвам се за подкрепата, която получаваме. Надявам се напред за следващата година също да бъде така. И да си изкарате приятни и весели празници! Joyeux Noël et bonne année 2015 à tous les fans de Béroé. Искам да се обърна към всички по един или по друг начин свързани с нашия клуб. Да им пожелая да са живи и здрави, да им благодаря за подкрепата през цялата година. Нека да посрещнат приятно коледните празници и весело посрещане на новата година. Je souhaite de joyeux Noël à tout le monde, aux supporters de Béroé. И нова година за фаните или съпортьорите на Бероя. Искам да пожелая на всички фенове на Бероя, както и на тяхните семейства, да бъдат живи и здрави, да се изкарат много весело празниците и все така да продължават да обичат нашия любим отбор. Pour tous les fans de Бероя, je vous souhaite de bonne année, bonne santé, meilleurs vœux et on se revoit l'année prochaine. Merci. Искам да пожелая на всички фенове на Бероя и цялата футболна общественост, която подкрепя нашия любим тим, да са живи и здрави, защото това е най-важното. Са живи и здрави техни семейства, много любов в семействата им и най-вече да подкрепят бурно нашия любим тим. Je souhaite un joyeux Noël et une très bonne année à tous les fans de Béroя. Бероици, бъдете живи и здрави, да може през новата година да ни подкрепите пак както винаги. Пожелая на всички хора да прекарат весели празници, щастлива Коледа и още по-щастлива нова година, са живи и здрави и да сбъднат мечтите си през новата година, тези, които не са успели да ги сбъднат тази година. Благодаря. Благодаря ви за подкрепата през цялата година, пожелавам ви весели празници, бъдете живи и здрави и до година отново ни подкрепете. Пожелавам на всички на първо място да са живи и здрави, много щастливи, да подкрепят отбора и весело изкарване на коледните празници. Весела Коледа, честита нова година! Честита Коледа и честита нова година! Пожелавам на отбора на Бероя весело прекарването на нова година на Коледа и извинение в мост и здрава!